този ден, 21 декември, точно преди 650 години, умира Джовани Бокачо. Много се говори за неговия живот, за неговото творчество, за неговата главна книга Декамерон, но малко за последните години, за последните месеци от неговия живот. Той умира в родното си градче, тосканско градче Черталдо, намира се на около 40 км от Флоренция. Това е съзнателен избор. През последната година, повече от година, той е тежко болен. Не е ясна точната диагноза. Най-вероятно това е подагра, защото се знае, че той е много пълен, трудно подвижен. Последната година във Флоренция той води лекции, назначен е за лектор по Данте от градската управа. И тези лекции са само няколко месеца, защото има свидетелства, достигнали до нас, от които става ясно, че той говори трудно, задъхва се, бавно се придвижва и ето, видимо, постепенно угасва. Той избира да почине в бащиния си дом в Черталдо. Той е на 62 години, а тогава, за своето време, това е 1075 година, това е вече старческа възраст. Не е точно предел, но, например, Петрарка, който умира предната година, е 70 годишен и е мислен вече за дълбок старец. А когато 50 години преди Бокачо умира в Равена Данте Алигиери, той е 56 годишен, умира внезапно, той се връща от мисия, политическа мисия, връща се от Венеция, минава през делтата на По, там тогава има малария, той се разболява, внезапно умира на 56 годишна възраст и единствено, че той умира внезапно. Но иначе той не е смятан за млад човек. Да, той достига ето такава една почтена възраст. Така че 62 години възрастта, когато умира Бокачо, това е един нормален предел за 14 век. И искам да поговоря малко ето за тези последни години, може би последни месеци от неговия живот, защото наистина от една страна малко се говори за това, а от друга, защото имаме повод. И аз избрах точно на днешния ден, някак така символично, да говоря за неговата кончина, още повече, че има и юбилей. 650 години се навършват през 2025 година. И така за последните години той живее във Флоренция, признат интелектуалец. Той поддържа дългогодишна кореспонденция с Петрарка. Петрарка, запазени са повечето от писмата и от едната и от другата страна. По това време той живее в Аркула. Петрарка избира умишлено това малко селце. Петрарка като цяло избира своя жизнен път в смисъл на митология, която той да остави. Митология, която той да представи на идните поколения. Той има съзнание за себе си като човек, който трябва сам да изгради собствения си мит. Затова до голяма степен какво е било или какво не е било, ние точно не знаем, защото достигат до нас сведения, например, за неговото величие, за начина по който той е приет в Рим по времето, когато му дават лавровия венец на Капитолийския хълм, за почестите, които устройва града, при това неколкодневни, за улиците, които са украсени в негова прослава. За всичко това ние разбираме не от множество източници или от някакви официални писари на властта, ние разбираме от писмата на самият Петрарка. Той тогава живее във Франция и ето той пише до знатни хора, т.е. не до обикновени граждани, а до такива, които имат големи библиотеки, чието архиви със сигурност ще бъдат запазени и именно до тях той пише, повтаря многократно, така че да е сигурен, че всичко това ще се съхрани за паметта на поколенията. Той описва с големи подробности как е приет, как точно неговата поема Африка, която между другото никой не вижда преди това, а и тя не е довършена, но как тя се възприема, как тя се преписва и така нататък. И ето Петрарка
избира и как да завърши своя живот. Той избира тази финална страница, как точно да се разгърне, избира определено място, едно селце, Аркула, там той живее в къща с семейството на своята дъщеря, тя е на единия етаж, той е на друг и за него е ясно, че нататък паметта ще бъде свързана ето с определено място, той избира какъв да бъде неговия гроб, епитафията, всичко това той режисира, всичко това за него е ясно, подредено, осмислено и ето когато Джовани Бокачо му изпраща своя Декамерон, не е преписан от ръката на самия Бокачо, разбира се, той плаща на професионални писали да направят това, но ето ръкописен вариант достига до Петрарка и Петрарка му отговаря: аз не съм дочел Омир, нямам време за твоята книга. И наистина, когато Петрарка е намерен, той е с книга в ръка и тази книга е Омир. Тоест това е много важно за мита, който той изгражда за себе си. Той не може да бъде намерен в ръка с книга, която той смята за невелика. Образът трябва да бъде пълен, образът трябва да бъде завършен. Така сетне ще мислят за себе си, за своето творчество, за своята личност, която се превръща в произведение на изкуство, не по-малко важно от изкуството, което те създават. Такива фигури като Оскар Уайлд или като Салвадор Дали или като Анди Уорхол, това не означава, че те представят живота си задължително бляскав и задължително живот, който е без трагедия, живот, който е без умрачняване или нещо подобно. Не, спомнете си съдебния процес срещу Оскар Уайлд и се знае, че той е могъл да избяга. Той е могъл да отиде, например, във Франция, където го канят. Той е могъл да избегне тези 2 години в затвор. Но Оскар Уайлд съзнателно решава ето така да продължи своя път. Ето така да превърне в произведение на изкуството трагично, ето с патос, ето така да увенчае един много плътен, много интересен живот. Всичко това са, разбира се, умишлени жестове и виждаме подобно нещо при Петрарка. Той не може да бъде намерен с такава книга, която той не смята, въпреки че много уважава Джовани Бокачо и признава неговия гений, но за него не може Декамерон да бъде произведение, което ще остане, произведение, което ще бъде част от ДНК-то, от паметта на народа. Въпреки че е написано на народен език, на италиански, според него това е ниско, трябва да бъде на латински език, великото произведение написано и като знак за приятелство към Бокачо, той му казва така: аз твоята книга не мога да я прочета, по-скоро ще я прелистя, но за теб ще направя следното. За да влезеш и ти в историята, аз ще преведа една глава от твоя текст на латински език. И той избира не коя да е, а той избира последната глава. Това е тежка история, това е история при Бокачо разказана с горчива ирония. Цялата тази ирония в превода на Петрарка е снета. Всичко тук е сведено до морал, всичко е сведено до една такава история, в която човекът трябва да се подчини на съдбата. Не това е написал точно Бокачо в своя текст и тъй като това е история като цяло без хумор, без плътски наслади, това е една такава история без удоволствие, без смях, разбира се, тя не е включена в филма, великия филм на Пазолини и Декамерон, а само месец или повече, когато се навършиха на 2 ноември, се навършиха 50 години от смъртта на Пазолини. В 2 лекции може да ги видите на нашия канал. Аз говорих за творческия път на Пазолини, а пък в едно предаване, с това стартира нашата рубрика по Христо Ботев. Всичко това, вярвам, ще бъде изложено в сайта. За сега, доколкото разбрах от Кин Стоянов, директора на Христо Ботев, сайта се обновява или наново се прави или нещо подобно.
но ще бъдат сложени и тези лекции там. И първата беше за Пазолини, за смъртта на Пазолини, за какво и как най-вероятно се случва. И аз използвах там една книга, за много говоря, но една книга, която много държа да я получа, една книга на Коронара, която сега излезе в Русия. Иначе отдавна съм прочела какво и как той пише за Пазолини. Той от много години следи процеса. Той, Ариана Фалачи и други велики личности на български е преведена на Дача Мараини. Книгата от издателство Колибри, даже аз писах за тази книга в арт-акция, но аз много държа да имам ето тази, за която сега ви разказвам, на Коронаро, защото тя е преведена на руски език и аз искам да имам точно този руски превод, защото е за мен особено свидетелство за времето. Тази книга в превода на руски изглежда кощунствено. Това е нещо абсурдно. Точно както преди 50 години е изглеждало варварство, начина по който умира, начина по който е убит Пазолини, по същия начин като варварство, сега 50 години по-късно в Русия да се издаде книга, която разказва за Пазолини, която разказва за неговото творчество, за неговия жизнен път, за неговата смърт, начинът на издаване е наистина варварски. Там, заради цензурата, са задраскани всички неудобни места. И така се оказа, че те не са премахнати, защото в такъв случай книгата ще остане 20 страници, а от примерно 220 са зачертани. Това ние не виждаме какъв е точно текста, но виждаме полетата, къде са зачертани. И ако разгърнете книгата, това са цели страници наред, където изреченията, които могат да бъдат прочетени, са по едно, по две. Аз наистина бих искала да притежавам тази книга като белег за времето. На 2 или 3 места се опитах да я поръчам, още не е стигнала до мен. Опитвам се от лятото да я поръчам насам, но трудно всичко сега това се случва, но тази книга аз бих искала да притежавам като ето варварството, тази цензура, в която ето сега живее руската култура и всички преводни книги съответно, като има много автори, като например Джоан Роулинг или Келман, който аз много харесвам, този немски автор, много сега превежда на български език. Та ето, например, те изобщо отказват техните книги да са на руския пазар. Но Коронаро, авторът на тази книга за Пазолини, не, той не отказва, но пък ето по този кощунствен начин се случва с неговия текст. Но нататък да се върна отново, Пазолини отказва да филмира ето тази последна глава. Той избира такива, в които има смях, удоволствие на плътта. Самия той играе в една от новелите, той играе художника Джото, всичко се случва в Неапол. Неапол е много важен град за Джото, въпреки че заради бомбардировките по време на Втората световна война не оцеляват тези църкви и всичко, което той създава в тях. Това е много важен град и за Бокачо. Неговия баща, който работи за богатата банкерска фамилия Барди, е търговец. Той е между Флоренция, изобщо други градове из Тоскана непрекъснато пътува, до Рим пътува и така нататък. Това е човек, който има средства и той изпраща Джовани Бокачо, въпреки че Бокачо е негов незаконороден син, го изпраща в Неапол. Но седне тази банкерска богата фамилия Барди се разорява, средствата свършват и Бокачо се налага ето след своя блестящ живот в Неапол да се завърне в Флоренция. Аз малко разказвам за тези биографични моменти в разговора, който то не е точно разговор, то отново е такава лекционна форма, която аз представям за Христо Ботев. Това е запис, който е излязъл на 18 декември, посветен на 650 години отново от смъртта на Бокачо, но там говоря за неговия живот. Ицко прочита една много смешна новела. Тя е свързана с един
който си мисли, че ще стане невидим, излъгва го, че ако той събере определен вид черни камъни, той ще стане невидим и нататък ще може да прави разни поразии, да краде и всичко останало. И ето тук е смешно, тук е забавно, тук ето една такава история сме избрали. Докато тази, за която сега става дума, това е последната от историите в Декамерон, 10-ти ден, последната 10-та новела от този последен ден. И това е една трагична история. За какво става дума? Един богат владетел се жени за бедната селянка Гризелда. И този богат владетел, Галтиери се казва той, иска да докаже, че може да я оформи, тази своя съпруга, изцяло по своя воля. И ето той започва систематично да я подлага на всякакви мъчения. Това са изпитания, които обаче тя изтърпява безропотно, тя без какъвто и да е упрек, всичко каквото и се поднася. Той стига до крайни жестокости, като например той казва, че децата й са убити. Той довежда друга съпруга в дома си. Тя стига до слугиня в собствения си дом, до една такава позиция. Той публично я заставя да приеме тази друга жена, която идва в дома. И през цялото време Гризелда не протестира, не се оплаква, тя не изразява нито гняв, нито съмнение. Тя приема всичко, защото така е решил нейния съпруг и ето тя е в тази подчинена позиция. Накрая, как завършва цялото това изпитание? Оказва се, че всичко е инсценировка, децата са живи, той ги връща в дома, бракът е възстановен, редът е върнат, всичко е наред и историята завършва много щастливо, но по Бокачо това е фалшиво щастие, защото цената, ако четете текста на Бокачо, е пълното заличаване на личността на Гризелда. И съвсем не това превежда Петрарка. В неговия превод историята не е за обезличаването, за унижението над Гризелда, над човешката личност. Това е история за това как трябва да се подчиним на съдбата, как трябва съдбата или Бог, това е един и същи ключ, как трябва да покажем, че сме верни, да покажем стоицизъм. И Гризелда тук е алегория, а не социална фигура, така както е при Бокачо. Това е образ на душата, това е алегорията, образ на душата, която трябва да изтърпи изпитанията на съдбата. Това е отредила за нея съдбата и тя безропотно, тя без гняв, всичко това понася и смисълът по Бокачо е в това как може, ако ти се оставиш по този начин, просто да бъдеш заличен, да бъдеш обезличен. А по Петрарка смисълът е не в тази жестокост, проявена жестокост, а в издържание на изпитанието. И докато Бокачо, не случайно той завършва с този текст новелата, раната остава отворена. Тези млади хора, които ще се върнат от прекрасната вила отново в чумния град, те се връщат на място, където има смърт, на място, където има трупове по улицата, на място, където те самите могат да загинат, защото Вилне е чумната епидемия. Това е 1348 година. Това е времето, в което и бащата на Бокачо, както много негови приятели, ще умрат, но те се връщат там, те се връщат в чумния град, ето тези прекрасни младежи и девойки, които в продължение на 10 дена са живяли в друга реалност, структурирана реалност, прекрасна реалност. Те се връщат отново в хаоса, отново в чумата и не случайно Бокачо завършва своя текст с ето тази новела. Раната остава отворена. Докато при Петрарка той превръща тази история в морален урок. Той превежда текста на латински, както ви казах, за да е сигурен, че неговия приятел ще остане в паметта на поколенията, поне някак, поне с тази новела. Разбира се, той отхвърля, че останалия текст изобщо може да бъде значим.
Това за него е простонародна история, това за него е много нисък език. Разбира се, ако не е написано на латински, то в такъв случай всичко останало е прекалено преходно. Но да се върна на историята на Бокачо, неговите последни години. 1373 година той е назначен за лектор по Данте. Аз много дълго, обширно говоря за това как се случва това назначаване и сега няма отново да ви занимавам с тази история, но той е лектор по Данте в една флорентинска църква, тя се казва Сан Стефано. Той е там, а не в някаква катедра, университетска или нещо подобно, защото идеята тук е това да бъдат лекции, това да бъде четене и разясняване на Данте. От една страна, защото минават 50 години от смъртта на Данте и той вече е легитимиран във Флоренция. Той е върнат, неговото име, неговата главна книга, знаете, Данте е политически изгнанник, той умира в Равена, както вече казах, той не се връща в родната Флоренция и ето сега това е начин неговото име отново да бъде легитимирано. Това е желание, имайте предвид, което идва не от управата на града, а идва от гражданите. Те събират пари и изискват да им бъде намерено такова място и такъв лектор, който да им чете и разяснява главната книга на Данте. И така това място е църква и то е намерена такава църква, която да бъде достатъчно голяма, да побере достатъчно много хора и градът, това е времето, когато градът приема Данте като свой. И е много престижна тази позиция за Джовани Бокачо, но ето, че той само няколко месеца успява да работи и се връща в Чертал до годината 1374. Това е годината, в която умира, както ви казах, Петрарка, но тъй като Бокачо е в Черталдо, той не разбира за смъртта на своя приятел. Той продължава да му пише писма, тези писма са съхранени. Тук той разказва малко как живее, тук той разказва, че се е върнал, тук той разказва, че е болен. Главно от писмата на самия Бокачо до Петрарка, тъй като, както вече ви казах, Петрарка се грижи да остави памет след себе си. Той прави така, че кореспонденцията, която достига до него, да бъде съхранявана сетне от неговата дъщеря. И ето за това ние знаем какво се случва с Бокачо, затова ние знаем, че той не е разбрал, че неговия приятел Петрарка е вече починал. И ето той се връща в къщата на бащиния си род. Той няма съпруга, няма деца, а тук в бащината къща живее неговият брат Якопо. Този Якопо има жена, той има деца и този Якопо също е незаконен син на Бокачино, както и Джовани Бокачо. Този Якобо поддържа бащиния дом, той не е интелектуалец, той се занимава като баща си с търговия, но не е едър търговец, той остава такъв дребен търговец, който поддържа бащиния дом. Имайте предвид, че този дом не представлява място, в което може сега да бъде устроен някакъв огромен музей или да бъдат устроени някакви пищни тържества или нещо подобно. Не, това е къща, която се намира в горната част на средновековен Черталдо. Това е постройка без голям в ренесансов смисъл двор. Това е постройка на няколко етажа, като на първият са били селскостопански помещения, на горните вече живее фамилията, но това е тясна къща, която е без някакви парадни зали. Там няма, например, днес място, където да бъде направен театър, няма такива помещения, в които да се събира много публика. При входа е направено нещо като театрално пространство, но всичко е без амфитеатър, няма място така да бъдат подредени, например, столовете, няма място за подиум, всичко е равно, на едно ниво могат да съберат максимум 20 човека, няма място за декори, няма място за костюми, един щендър се поставя с 4-5 костюма, евентуално някъде там, няма съблекални, няма такива помощни помещения или нещо подобно. Но ето сега там това място е превърнато, разбира се, в музей.
Това се случва още през 19 век. Малко по-нататък ще разкажа за култа към Бокачо, но просто за да си представите мястото и до каква степен нищо от това, което може да се случи в един ренесансов флорентински дом, там не е възможно. Дори дома на Данте в Флоренция е направо палат по сравнение с тези малки стаи, не мога да нарека зали, а по-скоро коридори, стълбище, стръмно стълбище, което върви нагоре. Ето това представлява родния дом на Бокачо. И този баща, както ви казах, Бокачино, той умира по време на чумата 1348 година и когато там избира да умре Петрарк Джовани Бокачо, това се случва не защото той иска да остави някаква особена памет за себе си, не защото за него е много важно да се върне в родния дом или нещо подобно, в бащината къща. Не, това, доколкото ние разбираме, поне от фрагментите, които са останали, защото не са съхранени целите писма, а по-скоро някакви части от тях, ние разбираме, че Бокачо няма особено голям избор. Той е болен, той не може да работи и съответно той не може да плаща наема за дома, който държи в Флоренция. Така че изборът на Черталдо, тук аз си представям, че е по-скоро наложен от обстоятелствата. Той няма друго семейство, освен семейството на своя брат, и тъй като това е къщата на техния общ баща, той се връща на единственото място, където може да се върне и да живее без да плаща наем. Докато при Петрарка, както ви казах, той избира декор за ето тази последна глава от своя живот. Той избира това много живописно селце Аркула. Тук има гледка, тук има пейзаж. Това, което той избира съзнателно като място за работа и място за своята смърт, е особено живописно. Докато Черталдо, това е типичен провинциален тускански, малък, скучен и до ден днешен доста скучен град. Той е без културна или политическа тежест. Тук никога не е имал нито университет, нито център на епархия, няма двор, няма интелектуален кръг. И населението си, представете, това е дребни чиновници, дребни занаячи. Какво представлява стария град? Това е каменен, тухлен, такъв червено-жълта тухла. Ето такъв един град. Има фуникульор между горната и долната част. Най-забележителното в този град за мен бяха едни специално направени за котки помещения. Това е един навес и долу са направени къщички, никой не ги закача. Това е градската управа, дава ето една такава поляна и там има назначени 2 души, доколкото аз разбрах. Единият е ветеринар, който специално идва от долната част на Черталдо на определено време да наглежда котките, да следи техните паспорти, коя кастрирана, коя какво, и друга жена, която трябва да чисти след тях. Там не се движат в този горен Черталдо коли, оставя се на определено място, има паркинг, автобуси за посетители, за местните жители и там се ходи само пеша, така че да бъде осигурена такава тишина, да бъде осигурена и такова спокойствие за тези котки, си представям аз, и за изобщо да бъде съхранен този облик. Ето такова решение е взето, но има движение с фуникульор, което не е като туристическа атракция, това си е начин за придвижване на хората, които живеят в горен Черталдо от долната част, защото точно до фуникульора долу пък са разположени магазини, малко по-големи вериги, така че хората да могат там да напазаруват и веднага да се качат, а не да обикалят, защото с кола наистина е обиколно и отнема време. Какво още има тук? Има Палацо Преторио, там има фрески, има гербове, има зали, има едно помещение, което е направено отново за деца. Там могат да бъдат натискани бутони и да си избереш цвят и някаква сцена с вещици, магиосници, някаква история такава, която се случва средновековна с
страшни привидения, да избереш цвят и всичко изведнъж да стане или лилаво, или зелено. Ето такава детска забава има там. И също така една църква, църквата Санти Якопо и Филипо. Тук е погребан Бокачо. Това е много семпло пространство, без култова драматизация, и надгробния камък, който е поставен, той е късен, той е много скромен. Тук няма нищо, което дори близко да напомни за някакъв туристически спектакъл. Бокачо приживе не е превърнат в култ, той няма нито държавно, нито градско погребение, и това място, този горен Черталдо, е място взето такъв бавен престой. Тук има няколко ресторанчета, тук има няколко такива малки занаячи, тук няма китайски ширпотреб, тук няма такива знаменца, няма цялата тази история, която може да видите навсякъде, например сега по улиците на Флоренция. Всичко това тук липсва, тук е периферия, тук е една такава средновековна тишина съхранена, няма масов туризъм. И да, Бокачо приживе е известен, той е признат за интелектуалец във Флоренция, в флорентинските висши кръгове, както разбирате, той е назначен за лектор по Данте, а не някой друг. Но неговата книга Декамерон, макар да циркулира вече в определени кръгове, тя все още не е превърната в култова книга. Всичко това ще се случи по-късно. Култът към Бокачо ще започне някъде от 15 век, защото започват хуманистите да го четат като авторитет, и тогава те го възприемат не като автор на развлекателни истории, а именно като авторитет, много често в ключа, в който го разбира Петрарка, или поне в който превежда Петрарка на латински език последния му текст, имам предвид последната новела от Декамерон, и тогава през 15 век се оформя тази триада. Данте, Петрарка, Бокачо. Те започват да бъдат мислени в този ред, в който ние ги възприемаме и днес. Той е мислен като първия велик разказвач на новия италиански език. Ето това идва през 15 век. Данте, да, той е визионер, но той не е разказвач на истории от ежедневния живот. Той е възприеман именно като визионер през 15 век. А докато Бокачо, той въвежда за италианците, за италианските хуманисти, ето такива герои с психология, герои от ежедневния живот, които имат телесност, с огромна доза ирония. А вече през 16 век канона ще бъде затвърден. Канона влиза чрез печатното дело. Декамерон започва да се печата, масово да се тиражира, той става широкодостъпен. И това е голям парадокс, защото от една страна цензурата забранява. Декамерон, знаете, тук е разюзданост на плътта в някакви сцени има, тук има такова епикурейско удоволствие от живота, а от друга страна той е много масово четен. Т.е. от една страна е тежко цензуриран, а от друга страна той е масово четен, приет, признат и така нататък. Тоест, да, през 16 век Бокачо е класик, но опасен класик. Ето такава е неговата позиция, такъв е неговия статут. А през 19 век той вече е признат за национален култ. През 19 век се случва това, за което разказах в Черталдо. Тогава е направен на неговата къща в музей превърната, тогава е сложен този негов, в църквата е сложена негова тази паметна плоча. Всичко е много семпъл, но това ще се случи през 19 век. И музей е много семпъл, и в тази църква Санти Якопо и Филипо всичко ще бъде много скромно. Но ето през 19 век той е вече възведен като национален герой. Това е част от тази триада Данте, Петрарка, Бокачо. В национален култ е всичко това. И ето какво пише над гробната плоча на латински език. По този гроб лежи Джовани Бокачо, флорентински поет, който изживя живота си 62 години и почина в годината на Господа 1375 на 21 декември. Важно е, че той тук е наречен флорентински поет, но иначе надписът е каноничен, това е хладен надпис.
Не разказва нито кой е Бокачо, нито е спомената неговата главна книга, само удостоверява, че той е част от културната памет. Докато, ето, например, за Данте в Равена, тук има такива думи в епитафията: възпях правото на монархият небесата в легетон и адските езера, т.е. текстът е силно поетичен, тук божествена комедия е вписана в надписа, Данте е поет-пророк и гробът е продължение на неговата велика комедия. Култът към Данте, както разбирате, е ранен, той е силно артикулиран. Ето, само 50 години след неговата смърт, какво се случва във Флоренция, тези лекции, които започва да чете Бокачо. А що се отнася до Петрарка в Аркула, епитафията той сам си измисля, както вече ви казах, тази митология, която той измисля за самия себе си. И разбира се, стилът тук на епитафията е много елегантен, хуманистичен, акцент е върху учеността, античните автори като мярка, личната добродетел. Той сам измисля, редактира, всичко подрежда, всичко предварително замисля какво и как да се случи. И това, което прави последните години, той датира кореспонденция, която нататък уж ще изпрати. Той поставя някакви дати, които не са реалистични, защото някои от датите са дори след неговата смърт, но ето той поставя така дати, кореспонденция, която уж трябва да бъде изпратена, тя всъщност никога не е изпратена, тя трябва да бъде намерена именно в неговите архиви, защото ето той до последно изгражда този мит за себе си, какво и как се случва, собствения живот като произведение на изкуство, което е не по-малко важно от изкуството, което той ще остави. При Бокачо няма такова нещо. Той не режисира нито края на своя живот, нито паметта си. Неговия култ е чуждо решение и това чуждо решение е взето по-късно. В края на своя живот единственото, което той прави, аз си представям, че това случва много тежко, много бавно, много мъчително. Той изминава тези около 40 км между Флоренция и Черталдо. Защо той не може да остане във Флоренция? Първо, защото няма такава институция, която да се грижи за ето такива стари, болни поети, интелектуалци или нещо подобно. Няма такава поета грижа от община или от някой меценат за такъв тип болен учен. После, защото лекциите за Данте, тези, които казах, че той започва да води, те не довеждат до постоянна позиция. На него е заплатено той да започне да води, ето по искане на градската управа, която е взела парите от гражданите. Но тези пари гражданите могат да не продължат да изплащат. Това е назначение от градската управа, да, но парите идват от гражданите. Тези пари могат да свършат, тези пари не са нещо, което градската управа да реши, ето ние сега ще поемем този разход. Не, така че тази позиция е наистина много престижна, но тя не води до някаква постоянна позиция, до постоянен ангажимент. Тоест финансите на Бокачо са много несигурни и във Флоренция знае се горе-долу къде той живее, защото трудно и бавно изминава разстоянието до църквата, където трябва да води лекциите. Ето защо се знае, че той живее някъде около Санта Мария Новела, църквата Санта Мария Новела, и няма днес във Флоренция нито дом, който да се знае, нито табела, нито нещо подобно. Първо, защото той сменя адресите си, той няма собствен тук дом, той винаги е под наем. И ето защо за него, когато няма постоянна работа, няма някакъв постоянен договор, а и той е достатъчно болен, за да не може да изпълнява някакви определени задължения, работни задължения, които да носят пари, за него е трудно да остане във Флоренция. Той работи с някакви отделни мисии, поръчки, някакви временни назначения, но няма нито двор, нито институция, която да го издържа дългосрочно. Той няма нито пожизнена пенсия, нито някаква пожизнено жилище, което да му бъде отделено, нищо подобно. Тоест той е знаменит, той е признат за своето време, той е част от интелектуалният елит на Флоренция, но това е време, в което за култура не се заплаща. Напротив, той трябва да плаща, за да бъде
преписван неговия Декамерон, например. Но ето, например, за Данте, ако говорим Данте, при Данте позицията е съвсем друга. Първо, той е самият от не съвсем беден род. Сетне той се жени за Гема Донати, която също е от сравнително богат род. Сетне той се занимава с политическа дейност. Когато той е изгнан от Флоренция, той живее на различни места из Италия, но ето знае се, например, че във Верона той е в дома на Кангранде, един от най-ярките. Това е фактически управител на Верона. Това е един от най-ярките политици на своето време. Тоест, Данте до последно, както ви казах, той умира, когато се връща от Венеция след политическа мисия. Тоест, той до последно работи, той се занимава с политика и неговото творчество, това, което той пише, имам предвид Божествена комедия или Нов живот, всичко това не са странични. Това са, разбира се, главни занимания, но той има и други дейности, които носят доход. А пък, например, как ще се случи с Петрарка? Той ще има, това са много малко такива като Петрарка, той ще живее на бенефиции, но такива като Петрарка са наистина единици. А за времето на Бокачо това е такъв преходен период, когато все още не се е родил този модел, който сетне ще възникне по времето на Ренесанса в Флоренция. Това ще бъде фамилията Медичи. Това са хора, които държат двор и в този двор те имат придворни поети, музиканти, интелектуалци, но това ще се случи по-нататъка. Това ще се случи някъде около 60 години след смъртта на Бокачо. Козимо Медичи, да, който ще започне да управлява Флоренция практически от 1434 година. Някъде ето тогава ще започне този двор, който ще разцъфти вече по времето на Лоренцо Великолепни, това е времето на Микеланджело, това е времето на Ботичели, това е съвсем друго време. Бокачо той не доживява до това време, когато ще има ето такава дворцова култура. Не Флоренция по време, когато е той жив и когато той там работи, не е двор, там няма такава функция като поет на властта или нещо подобно. Това после ще изграждат Медичите и покровителят в епохата на Ренесанса, той ще бъде покровител на поети, на учени. И какво означава покровител? Означава те да работят в негова възхвала. Означава те да са на заплата и те да извършват някакъв тип поръчки. Изисква се от тях постоянство, изисква се от тях лоялност. Аз не съм сигурна дали ако Бокачо беше доживял до това време, той щеше да се впише в този модел. Защото това изисква ти да бъдеш под някаква форма зависим, изисква ти да си лоялен, а когато четем Декамерон, когато четем другите произведения на Бокачо, ние разбираме, че той е много силно ироничен, ние разбираме, че той е неудобен, ние разбираме, че той е независим и аз не съм сигурна, че всичко това би се вплело в една дворцова култура, която изисква ред, която изисква да се извършват някакви дейности, свързани с постоянство, свързани с лоялност, свързани с такива едни практики. Трябва да се обслужва имиджа на властта, трябва да се обслужва, ето това е такава придворна роля, и те биха платили по времето на Бокачо за някакви морални текстове, които да се пишат трактати, панегрици или, например, някакви латинска ученост, той да бъде учител, той да бъде ето конкретно възпитател на някакви знатни деца от родове. Това е възможно по времето на Бокачо. И да, той извършва частично някаква такава дейност. Но аз не си представям, че той би могъл да бъде част от дворцова култура. Аз, например, не си представям как той може да се превърне в поет на заплата при Медичите. Той е прекалено ироничен, прекалено независим и, разбира се, прекалено неудобен. Ето съвсем символично днес
на 21 декември 2025 година аз избирам да говоря за Джовани Бокачо, защото точно на този ден се навършват 650 години от неговата кончина.